Малко са компаниите в земеделския сектор, които могат да предложат адекватни и навременни решения на проблемите в зависимост от условията на конкретната година. Фирма Ecofol, специализирана в производството на листни торове, и тази есен излиза с ефикасни продукти при рапица и пшеница, където проблемите са в няколко посоки. Когато има суша, растението, корена спира да работи. Спира да работи, оттам нямаме нормално хранене. Нямайки нормално хранене, растението не може да се развива. С какво могат да ни помогнат при тази ситуация продуктите на Ecofol, ако рапицата е поникнала? Малката рапица, за да се развива нормално и да достигне оптимална за презимуване фаза, която всички знаем, че поне 8-10 лист, поне 8-10 см корен и 8-10 мм коренова шийка, трябва да й се помогне през тази есен. Там, където тя е поникнала, има достатъчен брой растения на квадратен метър, приложението на листен тор е високо ефективно. Фирма Ecofol има дългогодишен опит в преодоляване на такива стресови ситуации. Много есени сме имали, в които растенията са слаби и се нуждаят от стимулиране. Специално за стимулирането на рапицата е разработен състава на Lactofol основен плюс бор. В него има макро, микроелементи, всички необходими биостимулатори за старта на малките растения, естествен прилепител и умокрител, за да може растението да усвои хранителните елементи. Важно е да знаем, че на рапичното поле може да има растения в различна фаза на развитие. Едни да са на втори и трети лист, други да са още в котилидон. Листните торове на фирма Ecofol могат да се усвояват и в тази фаза от развитието на растенията. Освен това се постига изравняване на посева. А изравнените в начало растения се намират в еднаква фаза в по-нататъчното си развитие и това е много важно както за приложението на пестицидите, така и за цялостното развитие на посевите. Има и срок за стимулиране на рапичните растения, предупреди госпожа Михайлова. След края на месец ноември вече няма достатъчно съотношение с светлина и топлина и ще бъдем закъсняли в подхранването на посевите. Затова при първа възможност трябва да се извърши подхранване на слабите рапични посеви. При рапицата е важно съотношението между коренова система и надземна маса, които трябва да се развиват пропорционално, а рискът при засушаването е именно по-слабият корен, допълни още Татяна Михайлова. В този случай прилагаме продукта Цинак плюс бор, доказал своето задържащо развитие върху листната маса и укрепващо развитие на корена. Фирма Ecofol има сигурни решения и при другата есенна култура – пшеницата. Проблемите с сушата оказаха влияние както на сроковете за нейната сеитба, така и на началния старт на растенията, което ще се отрази предимно на развитието на кореновата система. При проблеми с пшеницата в ранни фази от развитието е задължително да се прилага листният тор Lactifrost. Години наред сме прилагали този продукт, както в нормално развитие с цел подобряване на вкореняването и подобряване на бретенето, така и в стресови ситуации, както очакваме да бъде тази година за развитието на пшеницата. Предвижданията са развитието на пшеницата тази есен да протече с силно стресово състояние. То ще се отрази както на по-слабото обратене, така и на недоброто вкореняване, на места с жълтеене на посевите. Години наред имаме опит в прилагането на листния тор Lactifrost за преодоляване на тези проблеми. А там, където има най-голямо жълтеене, правим и комбинация от Lactifrost с азотния тор Максен. Тази комбинация осигурява както необходимите микроелементи, биостимулатор и прилепител за доброто покритие на малките растения, така и необходимия азот за старта в случаите, че посевите жълтеят. Приложението на листния тор Lactifrost подобрява и развитието на възела на бретенето. С развитието на кореновата система възела слиза по-ниско и това намалява шанса от измръзване на посевите.
Изключително важно действие на добре балансирания комплексен листен тор е, че той повлиява и на усвояването на внесените в почвата минерални торове. Успешното производство на пшеница Екофол подкрепя и със съвсем нов продукт. От иновативната серия Амино Експерт тази година получила много добър прием от земеделските производители. Имаме специален продукт Амино Експерт Протект, предназначен за подобряване бретенето, развитието на кореновата система и успешното презимуване на пшеничните посеви. Приложението на Лактифрости Амино Експерт Протект има и много важно антистрес и имуностимулиращо действие за растенията, като укрепва техния общ физиологичен статус, подчерта Татяна Михайлова. В новия продукт Амино Експерт Протект има пълен комплект аминокиселини в форма, много добре усвоима от растенията. Има физиологично активни вещества, това са фитохормоните, в специално съотношение за развитие на малките растения. Има и прилепител и умокрител, които позволяват покриване на площа на малките пшенични растения. Оптималният срок за приложението на Лактифрост и Амино Експерт Протект е 30 ноември. Отчитайки затрудненията за земеделските производители тази есен, фирма Екофол излиза със специална промоция за новия си пети продукт от серията Амино Експерт – Амино Експерт Протект. За всеки закупени 10 туби, това са 100 литра, стопанина получава една туба бонус. Продуктите на фирма Екофол имат отлична смесимост с обичайно прилаганите у нас пестициди. Това е гаранция, че доброто съчетание на хранителни елементи и правилно подбрани пестициди ще осигури на растенията добро влизане в зимния период.